0 евро цял ден на събор. Възможно ли е? Оказа се, че да. Останете до края на видеото, за да ви покажем какво успяхме да получим и преживееме за тези 0 евро. Всички хапнахме вкусна скара, варена царевица, имаше и много напитки, сокове и вода за малките, а за нас бира кой колкото му душа иска. А десертите? Опитахме над 10 различни домашни изкушения, а общия им брой виждате на самите кадри. Насладихме се и на цяла шоу програма. Танци, музика, традиции, огнено шоу и заря. И всичко това ни струваше точно 0 евро. Вярвате ли, че има и такива села, които правят такива събори, създадени за хората, а не събори с цени като в ресторанти Мишлен? Посещавали ли сте такъв събор? И защо според вас такива събития не се правят на повече места в България? Ще ни е интересно да прочетем мненията ви в коментарите.